Казвам си Михаела и съм от Стара Загора, България. И в момента уча в Слонзи компютърни науки и съм втора година. Университетът ни дава една невероятна възможност да се запознаем с хора от много различни култури. Както студенти, така и преподаватели. И това е възможност не само да се запознаем с нови култури, а да изживеем и преподаване по различни начини, тъй като преподаватели преподават по начина, по който на тях им било преподавано. Спомням си първия ден на кампуса, че ми се стори много голям и леко объркан, но университетът ни беше раздал карти, с които се оправихме лесно. И също така тогава ни бяха разделили на групички, с които ни заведоха до стаите, през които щяхме да имаме лекции през първия семестър. Харесвам университета тук, защото той мисли както за нас, така и за нашето бъдеще. Има организация в университета, която помага на нас, студентите, да си намерим или стаж, или работа след като завършим. Като на сайта им не само, че има обяви за работа, а също така и как да си напишем CV-то, как да си напишем мотивационното писмо, а също така и тестове, които някои работодатели дават, когато кандидатстват за работа при тях. Университета също така има много различни организации за студентите, които помагат, които се опитват да помагат. Случвало ми се да отида на грешната, но те винаги са били много отзивчиви и са ми помагали и са ми казвали къде да отида на правилното място и какви документи трябва да нося, ако нещо съм объркала. Преподавателите са винаги готови да обяснят нещо, колкото пъти имаме нужда, само за да го разберем. През първата година ние учихме Java, тестване на програми, логика. Спомням си, че по мой любим предмет учихме за интелектуалното право и за сигурността и това ме накара да променя желанието си за бъдеще. Харесвам и, че през първата и втората година имаме възможността да учим много различни предмети и това ни дава шанс да видим в какво сме добри и какво ни харесва. А през третата вече ние сами можем да си изберем какво да учим и по какъв начин то да ни изгради нашето бъдеще. Доста често работим в групови задачи, което не само, че ни помага за нашето CV, тъй като работодатели искат да видят, че сме работили в екип, но и също така и да намерим много приятели. Аз мога да кажа от личен опит, че всичките ми приятели тук съм ги намерила точно по този начин.